Добре хора, ние отново сме тук. Това е нашият втори епизод на Survival. И ние сега ще правим мина. Да, то става. Абе, аз ще правя, какво ще правя аз? Хубаво да я направим двойно. Аре, Изчакай, аз ще направя торта. малко да потренираме. Аре, ти почвай да правиш твоята част. Аз ще почвам. правя в моята. Ето я, ти си отляво, аз съм отдясно. Аре. Аре, слизай надолу, какво правиш? Изчакай малко, изчакай ма. Аз 2 часа тук. Изчакай ма, бе. Тук съм. Моги малко. Вах ти, че. Тъмно ли ти? Да. Давай. Аз имам лопата, чай. Абе, не чупи скирката, бе. Аре. Що ме чупиш моя камък, бе? Аз ще копам като се варе един стак. Кобълстон. Аз те го броя. Ай, ще бъде, ще прилагаме. Хора, извиняйте, че псувам в клипа, обаче... Той си такъв. Да. Дърт. Таго са... Гравел. Ще е бъл гравел. Пак с... Намерих хайран. Добре, браво. Аз пък намерих гравел. Не можеш ма минеш. Не можеш ма минеш, аз намерих гравел. Къде си ти, бе? Аз почнах да копам от друга страна, защото там няма смисъл да копам. О, още! Едва чакай. Трябваше да направиш втора. О, аз вече съм събрал един стак. Бръкни са! Май. Добре, айде. Почни да копаш от друга страна. Добре, отивам. Така. Не бе. Я тук почни. Така. Както миналия път. Добре, айде. Аз ще копам докато ми се щупи кирката и ще трябва да направим нови кирки. То моята почти щупена вече. Тя е моята на червена. Абе, те отгоре са силите много шумят. Не знам дали го чуваш. Чувам го. Силно се чува. Да, чува се. Айде, чупим за кирката. Моята Холм. Напред на мен, защото моята се щупи след малко. И съм се сетнал холма. Качвай се нагоре, ако ти покажа. Чай тъпа, Хънтър. 40. Прими. Хачи. Ела ми светиш. Вземай торчовете. Къде са? Четири торча ли ми даде, бе? Толкова си имам. Няма повече. Аре бе, кой звъни? Ще писа кирката. Факт, зацепи. Аз съм се сетнал какво ще направя. Ти ли си тук, бе? Съм да. Честа не беше, бе? Имаш ли такова? Направим кирка, че нямам... Имам колостол, нямам пръчки. Чай да направя пръчки.
Имам почти 2 стака кабълстон. Сега че ми пишат колко. Ще направя... То и аз имам 3 стака. Ще направя 2 кирки. Ние ще направя по 4 кирки, по 2 кирки за 2. Добре, аре. Къде си? Тука. Да. Ай. Как си удря главата в той? Изчакай малко. Изчакай малко. Чакам те. Човек, виж моя път до къде и твоя къде. Ами аз чакам тук да изпека айрона. Добре, аз ще копам надолу. Изчакай малко. Оу! Чакай малко. Намерих тако с пещера. И голд, и голд. Гол! Да. Но не е това гол, бе. В пещерата къде? Чакай, ще добавя пак да говоря сам. Гол, телеф. Тук ли си паля? Да. Симо, Ко? ще направя. Хора, пускаме клипа поради много важна задача. Нашият Аз приятел намерих диаманти! Батъл намери диаманти. Втори епизод сме, вече имаме диаманти. 4 диаманта. Да. И айрон след това намерих. Но единственият ми проблем е, че Намерихме нямам... и голд, който сега ще ви покажа. То не ми дава кирката, го изкопам. Ето го. И зомби. Сега ще ме скипи още диаманта да намеря. Как ми се качи по стълбите. Две зомби. Знаеш колко много зомбите е. И крипър. Умря ли? Почти. Са Чух, малко че много. Чух, че гръмна нещо, брат. Давай крипъра. На 2 сърца съм. Отивам в хома. Аз пак забравих сурците. Не, съм. Добре го. Трябва ми храна, човек. Няма ли? Нямам нищо. Я тръгна върху Аз вижда. съм ротен флеш. Ротен флеш. Нещо. Добре, това няма се диамант. Добре. Ще отида на ларп. Може да си направим диамантен меч, но няма смисъл. Няма смисъл. Може да направиш кирка даймонт, да ми отполза малко. Може да енчантнем. Имаш ли лева? Не, нямам, ти да не ме убивай. Да. Може диаманти? Той ли ларп фуд, бе? Да, много е тъп. То тук няма нищо, е. Нали, аз се очудих. И те админа, що няма ларп фуд и капут. What going on? Aरे इसको नया लोग diamant है। Хаchi. То няма админ тук, е. Маркъс Тос. Маркъс е там. Хаchi. Айрон. Още няма. Още айрон. Не ми отговаря.
Идвам. Намерих опис. Чух, че някой се би с скелет. Къде бе? Чеки, тук има много айрон. Има редстоун тук при мен, има един крипър, дет много ме притеснява, защото съм на 2 сърца. И Аз съм на 3. Мисля да се върна кома. Идвай. Да си оставя работите и напиша бек. Да оставя диамантите. Али идвай, че трябва да разтоварим диамантин. Ако умреш, става много шумно. О, гъ, пак не съм се усетнал. Телепорти се, аз съм в хома. Чакай, къде ми беше чест? Е, тука. Хати. Защо е трудно? Имаме диамант, прето. Моите неща в честа ли са? Не знам, имам и 5 айрон, ако искаш да си направим. Ако искаш като съберем повече да си направим. Чакай, аз имам 2 айрон. Пълни бутушки. Ще е баш, що не мога да отворя пеща, бе. Пеща, не ми лагва. Лагва сърва. Готово отворих. Хора. Да спираме ли вече? Ще се върнем. След малко. Здравейте хора, аз отново съм тук. Ще ви кажа, че този клип свърши. Батълът не може вече да играе. И ще се върнем в следващият епизод. Чао!